Тази сутрин продължава с поглед към отново темата, свързана с COVID-пандемията и каква е динамиката в развитието ѝ. Виждаме сега какво показват данните от един информационен портал. Новите случаи за изминалите 24 часа са над 10 000 и по-конкретно 10 151. Броя на починалите обаче продължава да тревожи много. За изминалите 24 часа говорим за 158 загубени човешки живот. И другият показател, на който обръщаме внимание, разбира се, са интензивните случаи, настанени в интензивно отделение, 506 на този етап. Което пък е понижение спрямо предходните дни. Ще видим сега и картата с 14-дневната заболеваемост за страната. Трябва да подчертаем, че имаме област, която пада под 2000 на 100 000 души. Това е област Перник. Така областите, които са с над 2000 случая на 100 000, станаха 5. Общата заболеваемост пък в страната се повишава до 1755 на 100 000 души спрямо 1750 вчера в предходния ден. Ще говорим малко по-късно за това как пък се разпределят различните области в страната, в кой етап се намират една голяма част от тях и задава ли се затягане на мерките. Сега продължаваме с разговор в студиото. При нас е доктор Станимир Хасраджиев от Националната пациентска организация и професор Достина Александрова, вирусолог. Добро утро, добре дошли при нас. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Данните от портала показват определена динамика. Почти не падаме под 10 000 или с малко. Навлизаме ли в пика на новата вълна? Ами, честно казано, аз съм доста слаба в прогнозирането на това кога ще бъде пика и кога ще бъде началото или края на една вълна. Но това, което всички виждаме, е, че стойностите на хората, които са новозаразени, е доста висок. Разбира се, най-вероятно голяма част от тях боледуват леко, но така или иначе, това, което от началото на пандемията не спира да ни тревожи, е броя на хората, които губят живота си. И сега видяхме една много внушителна стойност. И на мен лично ми е най-тъжно от това, че като че ли ние свикваме с тези числа и те не ни правят вече кой знае какво. Доктор Хасърджев, как си го обясняваме? Всяка вълна си имаше своите особености. Минахме много рекорди. Първо бяха 4-5 хиляди максимално на дневна база. Сега са по 10 хиляди, но смъртността остава толкова висока. Смъртността е изключително висока. Смъртността е драматично висока. Всички знаем, че сме на първо място в Европа със сигурност, но най-вероятно и в света водим челните класации. Тази висока смъртност се дължи не само на коронаинфекцията, тя е много комплексен фактор. От една страна, разбира се, факта, че българите не сме вакцинирани, това предполага огромен брой хора, както е в момента, да се разболяват по едно и също време и съответно да имат нужда от лекарска помощ. В случая единственото хубаво нещо е, че този пореден щам на вируса не е толкова агресивен спрямо здравето на човек и не убива чак толкова много хора спрямо броя заразени. Но в никакъв случай това не трябва да ни успокоя, защото виждаме какви са цифрите. И това е официалната статистика. Вероятно, броя жертви е много по-голям, но основната причина за това е лошата ни здравна система. Основна причина са това, че има изключително забавени пациенти, изключително натоварени лечебни заведения, липса на достатъчно утвърдени стандарти международни, липса на каквото се сещате е резултат не от COVID-инфекцията, а от лошата ни система, 20 години неглижирано здравеопазване и недофинансирано, знаете всички проблеми, които доведоха до тази драматична ситуация. Лошото е, че не виждаме някакви спешни стъпки и мерки, ситуацията да се променя и подобрява тук, сега и веднага, защото нямаме избор. Говорите за драматични проблеми в здравеопазването и в нашата система, само че и за спешни мерки, но за спешна пък помощ настояват от вчера болниците от държавата заради високите си сметки за то каква е ситуацията в лечебните заведения. Ще ни каже сега доктор Неделчо Тотев, директор на болницата в Чирпан, който ще включим сега и от когото ще разберем, надявам се, повече подробности. Добро утро. Добро утро, доктор. Вие сте и председател на Сдружението на общинските болници. Разкажете ни колко от тях са засегнати в момента от кризата, можем да кажем, с високите сметки. Добро утро на вас, на вашите гости, на вашите зрители. Вярно, наистина съм председател на Сдружението, но то не е само нашето сдружение участва в подписката и в тази декларация, която внесохме с настоявани за спешни мерки. Има болница в България, която да не е засегната от кризата. Така че на въпроса ви конкретно трябва да отговоря. Всички абсолютно общински болници са силно застрашени. Дейността на всички е силно застрашена, точно заради тези
така необичайно за нас високи сметки. 3 до 4 пъти, 3,5 пъти са завишени сумите, които трябва да платим за енергоисточниците, които получаваме. Ток и газ, честно. За да можем да унагледим ситуацията по-ясно, кажете конкретно във вашата болница в Чирпан, какви задължения имате, какви сметки трябва да плащате и как са се променили те? За да ме разберете точно и зрителите по-скоро да разберат, ще направя само един съвсем кратък паралел с същия месец 2020 година. Взимам месец декември, защото за него всичко в момента е ясно, като суми, които дължим. Ще го сравня с месец декември предходната година, 2020. Така че 2021, 2020 година сумарно за ток и газ имаме около 17 000, грубо ви казвам, 16 700. Сега към месец декември, който изтече преди няколко дни, преди един месец, всъщност имаме 50 000. Сами си направите сметката. Като разбира се, това е за сметка най-вече на цените на газа. В пъти са увеличени сметките. Може ли обаче да отложите някои от плащанията? Имате ли буфери? Значи за отлагане на плащания към монополисти, не знам дали някой се е опитвал да го прави, то просто компромис там няма. Там ти плащаш или ти спират кранчето, или ти свалят шалтер. Така че не знам. Ние имаме един резерв, който остана миналата година от факта, че последните няколко дни получихме едни суми, които са за кислорода, който потребявахме. Това са като държавна субсидия, един вид. Получихме си плащанията по линията на отдалечен рисков регион и някои болници успяха да реализират един съвсем малък резерв. Но то ни дава самочувствие да мислим, че ще успеем да достигнем дори до март, защото той вече е притопен. Говорите за малък резерв, но ние се намираме в ситуация на COVID-пандемия. Очевидно, здравната ни система е изправена отново пред свръхнатоварване в очакван пик. Възможни ли са икономии и откъде? Например, от заплати или от лекарства? Кой ще страда от тази ситуация? Преди малко споменахте, че 20, аз бих казал малко повече от 20 години, се кръчим в една агония за здравната ни система. И винаги сякаш пухера, който опира всъщност лустовите и който страда, е пирсното на болниците, защото виждаш свръхнатоварване. С оглед на силно ограничените ресурси, ние съкращаваме щатове. Преди беше модерно това, намаляш щат. Така беше намаляш 10-15% щатовете, за да стигне да поддържаш някакво ниво на заплащане. След това вече започнахме да ни увеличаваме адекватно заплатите и большинството от болници са под браншовите суми, които са там главоломно завишени път. И многократно казахме, че неадекватно завишаването им, ние да ги гоним, няма да ги стигнем години още. Сега на фона на всичкото и се очаква увеличение на минималната заплата, ние пак трябва да пропускаме, да припускаме след нея, да дигнем на най-ниско платения персонал заплащането и по този начин всъщност ние трябва от някъде да вземем пари. Тези пари ще ги вземем от допълнителните, които давахме, за да отличим работещи и от по-малко работещи звена. Сега няма да има тия допълнителни, защото пак основният тонус ще бъде основа на болниците. Колко важно на този контекст е увеличението на цените на клиничните пътеки? Те ще решат ли част от проблемите? Някъде биха могли да решат част от проблемите, но това е само, пак казвам, до някъде, защото ако сега няма спешни мерки, с които да покрием тези силно завишени суми, нещата няма да могат да се оправят. Дойдат някъде във времето, когато договорим, кога ще стане той нещо, един Господ знае, а на нас не са необходими сега в момента, за да може да продължим да работим. Доктор Тотев, един такъв малко по-краен въпрос, но е важен за нашите зрители, за всички пациенти. Платили ли сте си сметките за януари? Има ли възможност част от болниците да затворят врати заради това, че няма да имат ток? Трудно ми да кажа, защото нямам от колеги подадени конкретни такива сигнали. Всички в един глас твърдят, давайте да правим нещо, да сигнализираме към институциите да се задейства. Вероятно ще има и такива, които наистина ще бъдат на ръба и които или трябва да търсят възможност да подписат някакви протоколи за разсрочка, което ви казах, че е трудно осъществимо, когато става дума за монополист. Вие като ръководител на болницата, какво ще направите? Има ли възможност да остане без общинско здравеопазване Чирпан? Ами не. На този етап аз ви казах, че имам един резерв, който смятам с него да покрия това, което дължа за ток и газ. Оттам насетне ще преценя какви заплати да дам на персонала, защото най-вероятно ще урежа тези, които са допълнителните.
И другия вариант остава да тръгна да пусна всички, сега след като приключи предаването, да разбрах, че има от тук някакви диаманти черни, да ги тръгнем да търсим и някакво чудо да стане. Чувство за хумор подхождате, черните диаманти. Пожелаваме ви успех в разговорите, преговорите с властта и с държавата, за да договорите евентуално помощ. Благодаря ви за това участие. Ние само да погледнем към, отново към един информационен портал и към картата, която следи как се развива пък по области влизането в различните етапи. Виждате, в тъмночервено е оцветена почти цялата страна, с изключение само на регион 3. Всички тези области са в етап 3, следва последният етап 4. Въпрос е след колко дни или след колко време ще влезем в този етап 4, в крайната фаза. Вие казахте, вие заговорихте точно за това какво се прави и така споменахте, усещането е, че не се предприемат достатъчно адекватни мерки. Трудно е да се прогнозира, тъй като всички знаем какво се случва. Ако видите броя на вакцинираните и ако си направите труда да видите колко от тях са всъщност нови хора, които идват да се вакцинират, ще видите, че е незначителен този процент. Тоест много малко хора са си взели полуката и сме успели да стигнем до тях. Ето ви първи проблем, който е предпоставка наистина да стигнем пик още по-голям от този, който имаме в момента. Мерките, които се взимат, не казвам, че не се взимат мерки, но те са такива пожарогасителни, спасителни за ситуацията сега. Тези мерки не водят до нищо дългосрочно. Ето сега държавата ще трябва да изкара едни пари, доколкото разбирам, това е настояването на болниците, да подпомогне тези лечебни заведения. До кога? До следващия месец. В същото това време продължават да се роят нови болници и нови болници. Няма доктори, много са ни болниците, всички го казват като бройка спрямо Европа. Много тия болници не са ефективни. В същото време се появяват нови и нови. Това не са решения на проблемите. Те гасят пожара сега. Да, но те не оправят ситуацията за утрешния ден, не оправят ситуацията с COVID, не оправят ситуацията за след COVID. Професор Александрова, възможни ли са в момента мерки на базата и на опита на другите държави, които малко по-рано влязоха в вълна, предизвикана от Омикрон, нещо, което да го спре и нещо, което да промени картината? Това е един много бързо разпространяващ се вирус, може би 3 до 6 пъти повече в сравнение с предишните. И това, което виждаме по света, е, че наистина се разпространява буквално като горски пожар. Но тъжното е това, че COVID-19 беше като един изпит за целия свят и много всички ние си дадохме сметка къде имаме пропуски. И специално ние можем да си дадем така една доста недобра оценка в областта на здравната култура на хората, защото ако тя беше по-висока, ние нямаше да се въртим вече повече от година в един и същи омагьосен кръг по отношение на ваксините. Така че след като пандемията приключи, в никакъв случай не трябва да спрат разговорите в тази посока, тъй като въпросът на биомедицинско образование не е само въпрос на индивидуално оцеляване, това е въпрос на национална сигурност, както видяхме. Големия въпрос през последните дни и седмици е кога ще приключи тази пандемия, задава ли се края, т.е. това последния пик на пандемията? Това никой не би могъл да каже в интерес на истината. Общо взето няма как да знаем дали омикрон е точката в тази сага или просто ще бъде запетайка и ще продължим с следваща глава. Добрата новина е, че така или иначе всички ние натрупваме опит, натрупваме имунитет, говоря за целия свят, чрез боледуване, ваксина, боледуване и ваксина. Идват и нови ваксини, които са различен тип, лекарства също така чукат на вратата. Така че във всички случаи ние ще бъдем много по-добре подготвени и това е вирус, който ще остане с нас, така или иначе. Тук е тази фраза, трябва да се научим да живеем с него. Ами вижте, ние вече живеем с него. Има много други вируси, с които ние живеем. Поне 300 са респираторните вируси. Така че въпросът е да намерим онзи деликатен баланс между здравия разум, който да ни държи в това да се грижим за себе си и за близките си и да не изпадаме в някаква параноя. На финал, доктор Хасраджиев, притеснителни данни от вчера. Видяхме жени на 32 и на 36 години са станали жертви на вируса и двете са без придружаващи заболявания. Защо се стига до там? Отново ще кажа, вероятно тези хора не са стигнали на време до лечебно заведение. Много е вероятно да
имат, но и да имат и да нямат придружаващо заболяване, е факт, че все още никой не е обяснил на хората кога точно да се обърнат към лекар. Нямаме алгоритъм, нямаме триаж дори на спешен помощ на телефона, на който човек като се обади, там да могат да му помогнат и да му кажат: ти си стой вкъщи, а ти отивай да търсиш доктор. Общо взето, неща, които са елементарни, да се въведат, включително и дистанционния бърз преглед от страна на медицинско лице, продължават в България да не са факт. Продължават да не са регламентирани и регулирани законово. Надявам се, чухме така от новите управници, че има такива намерения, дано тези намерения да се осъществят максимално бързо, защото няма друг начин. Това са неща добре познати от цял свят и тук в България просто трябваше да направим един копи-пейст за много от тези неща и ще да е ситуацията далеч по-добра. Да почерпим чущ опит. Благодарим ви много. Правим този разговор в поредния ден с над 10 000 новозаразени.